Какво става, бе? Да ходим за риба. Ще ме изпращаш. Ей! Днеска мисля да се отправя към по-дълбоки места. С идеята да ловя фагрита на тая ръбари. Евентуално по пътя, ако видя нещо, разбира се, спирам и пускам. С идеята за групер, синегрида. Подаде морето като цяло. Силен рибок. Не мога да я преценя колко тежи, ама е голяма. Ей, сега ще измеря на дължина. Синегрида. Не съм хващал такава. Дем! Като килограми не знам, но е 60 см риба. Определено най-голямата ми синегрида до момента. Невероятно борбена красавица. Кажи честно. Виж как я варя, бе, човек. И добре, че е останала. Да, и то. Ей! Радо! Идвай да пускаш изтървах риба. Ей, това го има, де? $20 отново. Ето я, бе! О, каква хубава сферида! Леле, не се откачай! Уау! Мале! Още един личен рекорд. За мен това е сферида. Не съм хващал такава голяма. И тя е 60 см. Колкото синегридата. Хубавица. След дълъг ден и много километри в морето, едно хендмейче, което не върши много работа. Използвам го предимно
да ме закара до колата, примерно като съм на 7-8 км от нея. Ето така. И започваме да се движим. Ако все пак искате повече да ви разкажа за него, пишете. Като всяко хубаво нещо, свършва бързо и неусетно. Беше го доста успешен излет, подобрих 2 лични рекорда. Не съм хващал такива големи риби и за мен беше много вълнуващо. Изключително борбени и силни риби. Всеки един от вас, който следи скромните ми видеа, искрени благодарности за подкрепата. И до следващия път.